Започва от другата страна – културното предаване на Нюз 7. Аз съм Мира Кортенска. Преди да ви съобщя темите и гостите на днешното предаване, искам да чуете новата ми рубрика. Ще коментирам тема от седмицата. Днес тя идва с датата – 10 ноември. Ще коментирам културата на протеста и неговия смисъл. 10 ноември, само че 24 години по-късно от началото на промените. Аз съм от това поколение, което преживя еуфорията, свързана с края на тоталитарната система. Викаше по митинги, вярваше, че България ще бъде демократична, свободна и цивилизована страна. И че ние, българите, ще живеем по-добре, както се полага на 21 век. Но това не се случи. Не го виждат само студентите. Всички го виждаме. Какво да кажа за моето поколение? Протестирахме през 89-та, през 90-та, през 96-та, през 97-та. Аз издадах и книга. Видяхте, България – началото на промените. Така мина животът ми. До днес. Когато съм в списъка на комисарите на подмяната. Типично за България, нали? Никой не признава направеното от предишните поколения. Не чува опита им. Затова циклим и започваме от начало. Това е рецидив. 10 ноември, 24 години по-късно. Сега разбирате сигурно защо не се въодушевявам от днешните протести, които искат да повторят събития, които вече не могат да бъдат повторени. Сега сте наясно защо опитът да бъде направена възстановка на митингът на Цариградско шосе, на милионният митинг на Цариградско шосе, който виждате в момента, през 2013 година за мен и моето поколение е кошмар. Кошмар на излъганите надежди и кошмар на повторението. Без смисъл. Всички тези повторения зациклят възможността да продължим напред. И това е защото се възобновява илюзията, че всичко започва сега, че различните мнения нямат значение. Това не е демокрация. Това е болест на прехода. В тази моя рубрика няма да разказвам вицове или забавни истории, защото съм от това поколение. С тази енергия. А истински неща, от които става ясно кой, защо и как. Чуйте този коментар. В тази ситуация, 10 ноември, 24 години по-късно, имам един мой специален подарък до протестиращите студенти на Софийския университет. Той е следния. Познавам един философ, който винаги печелеше конкурсите на една немска академична фундация. След това остана в Германия, преподава, написа книги, стана професор в Софийският университет. След това изведнъж започна да се тика и да философства и за театър. Изявяваше се злополучно на така наречените театрални награди Аскер. Името му е професор Георги Каприев. По-късно разбрах защо винаги е едно рамо пред мен. Защото е агент на Държавна сигурност. И това го знаят всички. И вие го знаете, нали, студентите? Замислили сте някога, че болшинството от академичният елит, не само в Софийският университет, но и в цялата страна, са агенти на Държавна сигурност. Това са вашите преподаватели. И вие ги виждате всеки ден. Влезте на техните лекции и ще разберете и за държавна сигурност, и за социалният асансьор, който ги издигна винаги по-високо от другите. Има на какво да се научите. Само че дали обществото е съгласно младите, студентите да бъдат учени и подучвани от подобни манипулатори на промяната, агенти на Държавна сигурност. Това е. Винаги ще казвам истината, това, което мисля. Това е моят глас, това е моят коментар. Той не може да бъде купен или продаден.
тъй като залогът е много голям и няма да мълча. Надявам се да чуете това, което казвам. Сега започваме предаването да дебатираме една важна тема за цялото ни общество и за културата ни. Това е достъпът до култура. Ще кажете как достъп до култура? Ами много просто. Задаваме въпроса, културата ли доминира в нашата среда или халтурата? По тази тема ще говорим днес наживо с режисьора и поета Бойко Богданов. Човек от моето поколение, човек на промяната. Да видим какво ще каже 24 години по-късно по въпроса култура ли е халтурата? Започва дуел. Бойко Богданов е една буйна, многопосочна личност в нашето общество и в нашата култура. Той е режисьор, композитор, музикант, поет, винаги борец на високия глас, на високата истина и на изкуството, разбира се. Неговата страст, мисля, че си остава театъра и днес ще говорим колко има култура и колко халтура в театъра, в публиката и в тези, които са на сцената. След малко той ще бъде в моето студио, но първо нека видим неговата визитка. Бойко Богданов е български режисьор. Завършва Френска гимназия, след това режисура във Витис. Работил е в над 20 драматични и оперни театри в страната и чужбина. Има поставени над 110 театрални спектакли. Работи в Националната телевизия, там осъществява няколко авторски проекта. От 1998 до 2006 година е директор на нов драматичен театър «Сълза и смях». Именно там прави впечатляващи реконструкции на сцената и залата. Любовта му към операта го отвежда в Националната опера и балет с постановката «Бохеми». Следва дълъг период в Русенската опера. Има издадени стихосбирки. Пише също авторска музика за 88 спектакъла. Автор е и на няколко хитови песни. Здравей, Бойко. Здрасти, Мира. Как сме? Както сме се докарали. Както сме се докъде сме се докарали? Започнахме преди 24 години с много мечти, с много да вярваме и да променим театъра, изкуството и да вкараме нов климат. Моя професор, 2 пъти герой на социалистическия труд, народния артист, мир на праха му, на много неща ме научи, Сашо Стоянов, в една лекция по режисура ми каза една арабска поговорка, тя не ме напуска и до днес. Едно гърне може да излее толкова, колкото съдържа. Това е отговора ми на въпроса ти докъде я докарахме. До там, колкото съдържаме. Толкова съдържане. А пък аз съм си я донатъкнил с моя версия, тиквата не може да роди куши. Както и обратното. Искаш да кажеш, че излъгахме тогава, преди 24 години? години? Не, искам да кажа, че това е бил националният ни капацитет на цивилизованост, на информираност, на акъл, ако и да е турска дума, и на можене. Просто ли излъгах? Желев вчера, Желев, президента, господин президента Желев, най-после се усетил и гледам бръснаницата в Фейсбук, са бил произнесъл, понеже нито гледам телевизия, нито чета български газети, защото имам особено отношение. Той се произнесъл, грешка беше, че не отстранихме и не забранихме БКП-то. Доброто бе, байо, като писа фашизма, къде ти беше акъла? Ами тези от Държавна сигурност, които преподават още на студентите, които пък искат морал. Обяснявам. Това е националният ни капацитет. Отвратен съм от това, че интелектуалци, аз имам поне на пръстите на едната си ръка, такива, които са на европейско ниво, плюс други,
които може би не познавам. Оставихме поради, може би, наивността си, отсъствието на информация, 200 ченгеларски фамилии да окупират цялата ни страна, в която в момента живеем. Демокрацията знае, че е фасадна. Какво стана с твоя талант, с твоите търсения, твоята Елисавета Бам, с твоите бурни желания да промениш този заспал театър, който беше с лош вкус, с клишета, ще ти кажа да задвижиш тази публика, която ходеше да спи в театъра. Кажи какво стана с това? С таланта ми се надявам, че нищо лошо не се е случило. Подозирам подтекст в това, което ми казваш, че ми се налага да правя едни... Виж, Мира, много е просто. Имаше един персонаж в една книга на Хелър, който се казваше майор. Но един полковник, който на времето в София се базикахме, е с полукултурно образование, защото е завършил институт за полукултуропросветни кадри някъде около Одеса. После може да се е здобил с някой друга диплом къде. Измисли най-тъпото нещо, което може да бъде измислено. И за съжаление, Вежди, с когото е кеф да пиеш по едно уиски. Вежди Рашидов. Така, но е трагедия да бъде турнат за министър, защото е невежа. Той е невежа. Нека да ме съди. Аз мисля, че той е, и мога да го докажа, невежа по отношение на културни политики и така нататък. Полковника майор му набута една тотална глупост в главата, която даже не съм сигурен дали я има и в Албания. Говориш за театралната реформа, в която постави всички театрални сцени. Последното островче в тази все по-дълдисваща към низините моя любима България, в зависимост от броя продадени билети. Такъв филм няма никъде. Имам достатъчно специализации. Москва, Ленинград, Петербург, Варшава, Париж, Марсилия. Обиколил съм 4 континента. Такава тъпотия никъде по света не съм виждал. Бойко, и това не обрича ли хората, които правят по-нестандартни неща? Това мен ме обрича на следното. Аз съм режисьор. 10 години бях почти директор на театър, но мен в момента ме обрича на следното. Дигам телефона, говоря с директор на театър, Енски театър, дали е софийски или извън столицата, няма значение. Диалога е следния. Бойо, имаш ли мечка и да бъде комедия? Защото от това на този човек му зависят заплатите и съществуването на културния институт. Но това не зациклили всичко в театъра, в едно изкуство, което вече е стигнало само до Калотина. Ние вече не ходим на театрални фестивали. Преди Бойко ние ходихме във Франция, в чужбина. Имахме какво да покажем, дебатирахме. Мен любимия на народа Ламбо ме изшътка от сълзата, когато бях директор с 11 международни, единствен, уникален случай, фестивални театрални награди. Да, така е. А сега? Това ни хвърля, театъра стана телевизия. Точно така. Но кажи сега за твоето представление, ново представление 199, който е с 2 мечки, не с една. Едната е Мария Сапунджиева, да кажем. Голяма мечка, много талантлив човек. Другата е Тончо Токмакчиев. Защо и ти почна с мечки? Като дойдеш да го видиш, ще разбереш. Защото и двамата... Я кажи заглавието и кога се играе. Тази вечер има представление, казва се Вереси, а и двамата може да ми се разсърдат, ако случайно го видят, но и двамата толкова ми е втръснало от тая халтура телевизията. Правихме нещо заедно с тях в един град и аз осъзнах колко артистите, а те са артисти, и Тончо е артист, може би някой да не вярва, но и Тончо е артист, и Мара. Просто ги извиках и им казах: пичове, дайте да обърнем нещата с хастар. И го направих Вересии в театър 199, за да покажа и обратната страна, и на Мария, която боготворя. Буквално го казвам. Това е изключителен човек. Публиката, която я знае само от екрана, няма понятие за какво става дума. Но и Тончо, когато считам за приятел. Тончо е артист. Шоуменството е, как да ти кажа, шоуменството е филм, който
Просто се спазват правила, той го умее. Нямаме повече време, съжалявам. Представих ви един нестандартен творец, български творец, талантлив творец, признат в Европа, който иска да каже, че тези 24 години, този преход, тази театрална реформа повече е смачкала талантите, отколкото им е дала хоризонт и простор. Но въпреки това, той и неговите колеги, двете телевизионни мечки, талантите Сапунджиева и Токмачиев, правят опит да докажат себе си на малка сцена в 199. Дано имат късмет. Талантите не са ни много. Да ги пазим. Благодаря ти, Бойко. Много са обаче. На глава от населението са твърде много. Да го знаем и да се гордеем. И да го пазим. И Благодаря да го пазим. ти. Хубаво предаване. Чао. Благодаря. Сега ще погледнем темата за достъпа до култура от друга гледна точка. За достъпа на младите хора, които искат да се занимават с изкуство. За техния достъп до публиката, не само до културата. Ще ви покажа един репортаж от Бургас. Младият човек, който пише, е първият, от който получих писмо на имейла си на предаването ни. Вижте този репортаж и вижте този млад човек, който пише книги. Вместо да продължи с досегашните си занимания по футбол, 17-годишният Милен поема по различен път с нещо напълно ново от досегашните му занимания. Вместо отборните занимания и емоционална екипна работа на терена, той избира другата страна – тишина, осамотение и творческата дейност на писател. Близо 7 години играх футбол, тренирах футбол даже по време в Нафтекс. Отказах се от това и почнах да пиша. Вдъхновението на възпитаникът на техникума по строителство и архитектура се появява спонтанно преди 2 години. Карибски пирати. От него може би се вдъхнових да почна да пиша. Част ги изгледах по няколко пъти, дойде ми идеята да почна да пиша. Измислих си герои и започнах. И Милен сътворява фантастична приключенска история с герои, които нямат живи прототипи. В начало няколко само изречения ми хрумват и сядам пред компютъра. Започвам бавно да пиша, докато вляза в темата и когато това стане, започвам цялата глава и докато я приключа. Докато неговите връстници се събират по кафенета и нощни клубове, Милен отново е от другата страна. Твори и предпочита типичното творческо уединение. Паралелно с това продължава и да чете различна литература, сред която най-вече чужди приключенски романи. Ами Жюл Верн, неговите романи са доста увлекателни. Наскоро бях прочел Жангада, един доста хубав роман, с криминалистика в него. Това ми хареса най-вече. За изненада на всички, увлекателното издание на младия автор е готово само за 3 месеца. След още 2 романът "Окото на вълка", "Безсмъртното плаване на капитан Джейкъб" вече излиза от печат. Първоначално бяхме така недоверчиви към това негово хоби. Да се занимава с писане, просто никой от семейството няма писател в семейството. Започна сам, като изцяло заслугата за тази книга е цяло негова. Имам предвид още с започването, с редакцията, с абсолютно всичко. С редакции, всичко издателство, всичко това беше негова ангажимент. За отпечатването на дебютната книга Милен получава финансова помощ от своите баба и дядо. Бързо след това написва и втората част на романа. Разказва ни, че изданието е при редактор, а само след месец може да бъде дадено за печат. За "Окото на вълка", "Тайните на дълбините" обаче не знае дали има достатъчно средства. Защото спонсор няма, а сюжетът за третата книга вече е роден. Третата книга евентуално няма да е на тази тема, ще е на друга. Заглавието в момента е "Омагьосания свят", може да го променя. Става дума за едно момче, което попада в един измислен свят и там трябва да събере една дружина, с която да тръгне към една планина, където живее един дракон. За да спаси и открие синът на един крал. Милен вярва, че писането на книги е негово бъдеще, а романите му ще бъдат приятно предпочитано четиво. Остава единствения проблем – търсенето на средства за реализиране на мечтите си.
Днес аз съм един щастлив човек. Сбъдна се още една моя мечта. Да имам връзка с тези, които също се интересуват от изкуство, искат да се занимават с изкуство, така както аз правя цял живот. Връзката ми с това момче от Бургас е много важна. Нека да повторя още веднъж този имейл на моето предаване, където можете да пишете, ако вие също се занимавате с тези неща, които коментираме в студиото, или искате просто да помогнете на младия писател. От другата долна черта, страна, Маймуна, tv7.bg. Пишете ни. Това реализира нашите връзки на всички нас, които искаме да се занимаваме с материята изкуство. Сега ще видим в студиото един жив поет, Ивайло Диманов. Човек също от моето поколение, с този 24 годишен опит. Ще видим какво ще каже. Повод за нашата среща е новата му стихосбирка "Всички клоуни отиват в рая". Съмнявам се, но ще чуем от него, неговите аргументи. Първо нека видим неговата визитка и визитката на неговата дъщеря, която също ще бъде гост в нашото студио. За моя радост. Ивайло Диманов пише поезия и разкази, театрална критика, има много наши и международни отличия. Носител е на наградата за дебют на Южна пролет, Яворовата награда в полите на Витоша, лауреат е на националните литературни отличия Димчо Дебелянов, Георги Джагаров и Николай Хайтов. По образование е филолог, по душа филантроп. Автор е на 8 книги и една дъщеря. Сега нищо не казахме за Ива Диманова. Аз мислех, че и на нея ще има някакво представяне. Това е дъщерята на Ивайло Диманов. Познаваме от малка. Тя завърши художествената гимназия с отличие, има награди. Сега е студентка в надвис. Той е бурен район на София, където студентите излизат, крещат, лягат по тротуарите. Ще ни разкажеш за това. Много ми е приятно. Това са две поколения в различни изкуства. Но сега първо да се обърнем към нашия класик. Ивайло, виждам, че вече си отбелязал това, което искаш да прочетеш в ефир. Чети. Слушахте много внимателно, когато говореше за прехода и за тая промяна, която всички мечтахме. И тук в едно от стихотворенията ми има един куплет, посветен на нашите деца. Скитат децата ни, мили недраги, в тая пуста чужбина без вест. В родната дюнерджийска Чалгария тъпи ченгета ме учат на чест. Моят народ уж е женен за свободата, а от памти века е всъщност вдовец. Тънат забвение Ботев и Караджата, няма кой да извика хляб или свинец. Благодаря ти. Това се съдържа в тази малка книга "Всички клоуни отиват в рая". Защо така мислиш, че клоуните отиват в рая? А тези клоуни в парламента, тези, които протестират, тези клоуни къде отиват? Не, те не са клоуни, те са циркаджии. Нека не бъркаме понятията. Клоуните, това са артистите. И аз имам преди тъкмо тия честни, всеотдайни артисти, които изгарят на сцената, за да се опитат поне веднъж да ни усмихнат истински, да забравим тая цялата простотия, то абсурд, който и Бекет и ЮНЕСКО не могат да съчинят, а ние го живеем. Ти си също с драматично настроение, като Бойко Богданов, след тези 24 години. Има нюанси, но крайна сметка никой не може да отрече, че на нашето поколение откраднаха мечтите. Някой друг ни живя живота като че ли. Разбира се, че ние имаме вина за това, че не бяхме достатъчно революционно настроени, за да се случи промяната. Това беше някакъв ерзац на промяна, което видяхме с очите си и за това се въртиме в един омагьосан кръг. Омагьосан кръг, рецидив. 10 ноември, 24 години по-късно. Сега младата Ива да питам, извинявай, какво правите с тези протести в Витис? С тези протести връщаме нещата назад. Отново студентите, както е било по ваше време, се опитват да си върнат правото на бъдеще. По този начин ли? Има ли друг начин? Те поне го правят артистично. Ние поне се опитваме да се дистанцираме именно от тази простащина, която започна да се случва по протести. Да има някакъв по-артистичен вариант. Ива, понеже ти си и художник, и учиш анимация, кажи ми какво е твоето отношение към това да боядисват някакви скулптури, които са на известни наши художници. Например, този последния. Не те питам за паметника на Съветската армия, този е идеологизиран. Да. Кажи ми, това е една скулптурна фигура,
друг вкус, друго поколение. Вие, младите, така ли сте агресивни към различните? Не мога да отговарям за всички млади. Не, питам теб. За моето лично мнение, наистина в случая чуждото изкуство не трябва да го използваш като платно, върху което да рисуваш своето изкуство. Ти си искаш твоето платно. Аз искам моето платно, чисто бяло, мое лично, а не нечие чуждо. И няма да попречиш на мене и на татко ти да си допишеме нашето платно. Като друга гледна точка, нали? Не. Хубава метафора. И да ни сложиш в... И да ги сложим редом едно до друго. Едно до друго. В смисъл, ще търпите нашето мнение, нашия опит. Това е смисъла. За мен трябва да има приемственост между поколенията. И ако имаше тази приемственост, може би нямаше да сме в момента така. Но ти си много по-различна от тези, които се затвориха в една аудитория в Софийския университет. Те не искат да водят разговор. И затова не мога да отговарям за тях. Не, ти отговаряш за себе си, както и ние отговаряме всъщност, за себе. по тази тема ние много дискутираме и вкъщи. Аз пък смятам, че кой друг, ако не младите, трябва да промени нещата, защото всичките тия безобразия, де се случват на жълтите плочки, нещо трябва да промени, наистина. Разбира се, всички разбираме, че не е това, което сме искали. И не само те разбират. Но ето тук разказах един мой случай. Ти познаваш този човек. Да. Всички тези, които ни пререждаха и се качваха си на асансьор по-високо. Това ще го допуснете ли вие? Ние го допуснахме. Това е първият ден, в който казвам това име. Мога да кажа още 60 такива имена от академичната общност. За съжаление. Ива, моля те, гледай и се интересувай кой ти преподава. Гледам и се интересувам. Да, защото ние не сме съгласни с баща ти да слушаш и се влияеш от хора. Гледам да не се влияя. Това, което казвам си е само и лично моето мнение. И така Радвам трябва да е се за за теб. всеки. Ще те подкрепяме. Ще те подкрепяме. Ивайло, кажи сега, кой пише днеска поезия и кой я чете? Аз лично пиша, за да излея душата си и смятам, че поезията, когато е честна и искрена, тя е един вид мирен протест срещу цялата тази простащина. Така че не знам другите пишещи братя как го правят, но... Има ли въздействие върху хората според тебе? Ти ходиш много в различни читалища, срещи с публиката. Непрекъснато ходя и ето сега е премиерата на Кажи, новата ми кога е книга премиерата? във вторник в Столична библиотека на площад Славейков от 18 часа. Следващата седмица ще тръгна из страната, като някогашните трубадури ще представя на своите нови стихове. В Пловдив ще бъда на 18, след това в Ямбол, Бургас, Стара Загора. Едно голямо турне. И трябва да ти кажа, че... Дано публиката да се интересува от поезия. Пожелавам ти да имаш пълни зали и да можеш да ги запалиш, защото цялата ни надежда е в поетите, в хората, които имат мнение, в младите. Благодаря ви, нямаме време. Радвам се, че бяхте при нас. Уважаеми зрители, отидете и слушайте малко поезия. Това е твърде недостатъчно, което прочете Ивайло Диманов на 12-ти в Столична библиотека. И аз ще бъда там. Вие сте с предаването от другата страна. Продължаваме след минути. Останете с новините по Нюс 7.